Днес ще ви покажем как да приготвите една бърза, вкусна и малко по-мързелива версия на лозовите сърми. Много ефектна за предстоящите празници. Рецептата е бърза, но видеото не е. Затова останете до края. Като истински класици използваме 300 грама накълцана кайма. Но ако предпочитате безместния вариант, подходящ за бъдни вечер, спокойно може да я пропуснете. В дълбок съд загрейте олио на умерен огън и запържете каймата за кратко. Прибавете ситно нарязани лук и моркови и ги задушете докато омекнат. Овкусете с подправките и твърет и на ориза. Добавете и разбъркайте. След това сипете 2 чаши вода или бульон. Оставете сместа да къкри на слаб огън, докато ориза почти се сготви. Докато чакате, намазнете форма за кекс или тава с дупка и подредете лозовите листа, като ги застъпвате добре и по стените и в средата. Истинско изпитание за нервите, но се заслужава. Напълнете с места, поръсете с пресен копър. Притиснете леко и покрийте с останалите листа. Полейте с струйка олио и добавете малко вода, колкото да покрие листата. Печете в предварително загрята фурна на 200 градуса за около 30-40 минути. Оставете леко да се охлади. След което обърнете внимателно върху подходяща чиния или поднос и поднесете с любимото си кисело мляко. И ето, време е за супер празници с любимият ни супермаркет Бурлекс.